съм го пуснала. Днес е 11 и 12 час, нали? Да. Добре. Давай, подготви си нещата, когато си готова. Тръгваме. По-назад. Така, провери си дали е неутрално. Остави я така да поработи. Вижи си огледалата, нещо ако има да гласиш, сега е момент. Нещо ако има да гласиш, сега е момента. Не. Добре. Готова ли си за потегляне? Назад. Добре. Така. Значи сега ще приключи твоя изпит, ако днеска сме на изпит. Защо? Има едно червено символче на таблото, което О, свети. не. Това винаги го забравям. Сега си готова вече, да. Само че, нали назад щяхме да потеглям? Ами аз вече съм го направила назад. Сега вече е назад. Добре. Когато му видиш долната част на бронята, може да спираш. Да, ще ти стигне вече разстоянието, за да излезеш. Подай си сигнала. Няма кола. Добре. И полусъединител. Да. Айде и газ. Тя камъни, да внимавам с тях. Да, лекичко си карай така, почти без газ. Да. Вентислава, сега наляво ще продължаваме на това кръстовище тук. Горе-долу къде е окей да пусна мигач? Тук вече мога да го пускаш, да. Няма как да подлъжиш някой, че ще завиеме преди това наляво. Да. И трябва да се преберем в дясната част на платното тук. Да. Ето тук. Сега трябва да спра обаче. С несъединителя я пребери в дясната част на платното. Защо на дясната? Защото лявата е за кого? Трябва да завиете, да. За насрещното движение. Пусни още само малко ще трябва напред. малко напред. Да, пусни, да мога да се огледаш. Възползвайте се от нашата нова опция – шофьорски курс на изплащане. Останете до края на видеото, за да разберете подробности. Тия кошове обаче нямам видимост от тях. Пусни още малко тогава напред. Иначе наляво няма никой. Аз пусна ли направо ще мина. И сега направо продължаваме. Пак, като се освободи нашата лента, ще се приберем обратно. Тук спирам отново. Тук като се освободи нашата лента, ще се приберем отново. Добре. Тук спазваме правилото за, когато няма знаци и светофари, спазваме правилото за десния. Но той не трябваше ли сега да ме пусне? Еми трябваше. Как да те пусне, като ти спираш? Затова ти казах, кое правило спазваме тук. Тоест гледам само дясно дали има някаква кола. Гледай си от двата края, но да. Най-вече те от дясно трябва да ги пропускаме. Сега надясно продължаваме. Сега спирам преди стопа. Разбира се. Така си застанала Вентислава, се научаваме напред. Добре, трябва да завия малко. Трябва да я пребереш. Тук кой трябва сега да спре, ако няма достатъчно? Сега ще се разминаваме с тези автомобили. Няма как да кажем кой ще спре, просто е тесен пътя заради паркиралите. Да. И когато се разминаваш, забавяш колата. И след това я пускаш в свободната част. Ето така. Айде подай горе го сега. Давай следващата предавка. Лекичко. И сега надясно ще продължаваме. Така. Имаме стоп знак. Евентуално за пешеходци. Предавката ще оправим ли?
Да. Добре, пусни сега с полусъединител още малко напред. Така, пропускаме колите от главния път и продължаваме. Мигачи се, да, включи се пак. За насрещното горе-долу не ни интересува. Тук колите от главния път няма... Ти завиваш надясно. Насрещно движение ще пропускаме, когато завиваме наляво. Наляво. Нали така? Айде, дай газ. Направо сме. Давай газ, да, продължаваме направо. Съединител втора. Тук, Венцислава, пусни съединителен, да и давай газ, защото има пешеходна. Тека, пусни го вече този съединител, не го задържай. Дистанция от дясно трябва да имаш. Когато се движиш, гледай от дясната ти страна да има дистанция. Може да се отвори някой врата, може някой да изкочи тук от паркиралите. Тук внимавам. Но съм с предимство. Добре, продължаваме направо. Все пак се оглеждаме. Ето сега този. Малко се засилва. Тук гледай вече. Сега може да застъпиш малко и тяхната лента, нали ти казвам? Дистанцията е много важна. Лентите са широки, не дай давай много газ. Когато е тясно, газта я даваме колкото да се движи колата. Да, сега след като се разшири пътя, вече може да се ускориш. Айде, прибери се вече тук. Остави я без газ да минем през препятствието. Имаше знак за изкуствена неравност. Да. Сега продължаваме наляво на това кръстовище тук. Наляво. Когато завиваме наляво на главен път, пропускаме само насрещното движение. Добре. Сега тук ще трябва да го пропусна, предполагам. Пропуснем, разбира се. Приготви си през това време нещата. Тук до средата максимум, не повече. Давай, отпускай да се движи, не дай да въртиш на място волана, отпускай лекичко да се движи, тогава ще нагласяме. Наляво продължаваме. Така. Трябва още малко да дам. Така, нямаме никой. Аз съм си на първа, тръгва леко. Днеска добре сменям скоростите. Тук гледай да се държиш колата в дясната част. си. Ей така, до маркировката, защото отдясно има коли. Да, има коли. Отдясно много губиш нещата. Да, но не се съобразявам там. Надясно продължаваме тук. Мога ли докато държа спирачката да си сменя и предавката? Може, разбира се. Може да я сменяш предавката дори в самото спиране, докато правиш. Добре. Сега давам малко напред. Няма коли. Когато ти имаш знак за предимство, те срещу теб също имат знак за предимство. И ако завиваме наляво, пропускаме първо тези, които се движат срещу нас, направо или надясно. Нали така? Да. Сега завиваме наляво на това кръстовище. И трябва да пропусна насрещното. Ако има насрещно, лекичко е жена. Така не тя не е на пешеходна, но внимателно покрай нея трябва да минеш. Така. Я изтегли напред. Изтегли я, давай с полусъединител, напред навлез. Добре, ето от тук ще въртим волана обаче от средата. Добре.
Ако спираш много рано, преди пешеходната пътека, тогава колите, които са от пътищата без предимство, ще почнат да минават и няма да те пропускат. Няма да те изчакват. Спираме ли за тях? Не, те са аварирали. Подай сигнала и остави една врата дистанция от тях. Ето така. Не дай давай много газ тук, защото нямаш видимост към пешеходната. Така и продължаваме. Тук внимателно с газта, не дай давай много газ, оставяй си дистанция от дясно да имаш. Тук с 30 трябва. Лекичко, дали не е 30, леко, така. И се движиш малко по-вляво, да има дистанция от дясно. Ето тук. До тези коли. Ето тук. Ето така. Ето така. Добре. Продължаваме направо на главния път си. Нямахме знак за предимство ние, но пък може да погледнеш техните знаци. Да. Оставя без газ, пак имаш тук една неравност. Неравностите с колко километра са? Оставяше без гориво, когато си на малките предавки. На втора скорост. Втора, например, първа без гориво, втора без гориво. Трета вече е много. Трета вече, да, за тези големи неравности е много. Сега наляво продължаваме на светофарите, наляво е тук обаче спираме. Заради бензиностанцията. Заради входа, нали така? Свободи от предавка. Заради входа. Трябва да остава свободен. Дръж спирачката. Да, държа спирачката. Входове и изходи не трябва да затваряме. Сега, пак по същия начин, когато тръгнем да правим левия завой, ще гледаме за автомобили, които се движат направо или завиват надясно. Понеже когато ти имаш зелен сигнал на светофара, зелен сигнал имат и на срещното движение. И трябва да ги пропуснем преди да завием. Тоест, ако продължават направо, аз трябва да ги пропусна. Точно така. Там, като съм навлязала в кръстовището. Да, навлизаме внимателно, поглеждаме за коли срещу нас и тогава, като ги пропуснем, можем да излезем. А сега този? Добре, приготви се този със знак стоп. Добре, значи аз съм с предимство. Ето виж сега, почва да следваш тук. Да, той има една маркировка. Към средата, да, почва да я следваш, отиваме към средата, не дай давай много газ. Другия ще завива. Добре, дай да видим зад него. Зад него? Не, няма. Няма никой, добре. Можем да излезем. Сега съединител втора. Излязохме този път в средна лента, защото това се оказва вече най-краткият път за излизане от кръстовището. Когато сме навлезнали малко по-напред в кръстовището, може да излезеш и в средната лента. Заради това, че нямаше видимост, трябваше да навлезе малко по-напред към средата, нали така? Да. И да преценя тогава какво ще правя. Да, и в този случай може да излезеш и към средната лента. За да не се налага да се връщаш обратно пък за лява лента, нали? Да. Защо не можах да завия наляво, а трябваше да вляза и тук в средната лента? Нали това ти казах? Обърках се. Когато навлезеш малко повече вече към средата, за да имаш видимост. Да. Аз трябва да се отида в средната. Трябва да излезеш най-краткия път, нали така? Средната. Да, и тогава вече най-краткият път е средна, не е лява. Да. За лява трябва да се върнеш. Добре. Не са по-добре от преди. Всеки път ще става за по-добре. Да. Тук може да оставиш малко без газ. Да, сега има и пешеходна. Да, приближаваме пешеходната, да можеш да погледнеш. Сега ако няма пешеход, си пак ще си дадем гъста. Не виждам да има. Добре. И сега на кръговото ще завием надясно. Тоест аз трябва да се отида в лявата, а не? Дясно. Дясно. Сигнализирай с десен мигач, погледни си в дясното огледало. И сега остави вече колата без газ, имаш 30 км тук ограничение, да. Може да спреш мигача, тук има няколко входа, да не заблудим някой, че отиваме надясно. Айде пак си подай сигнала. И като приближим, почваме да намаляме. Предния път го правихме. Да. Нямаме пешеходци. Добре. Вижда ли има в
кръга да въртят кола. Трябва да спра. Само че още напред изкарай колата, да не си върху пешеходната. Да. Така, гледни сега отляво. Няма. Добре, ако няма някой да върти в кръга, можем да излезем. Да, лентата. Надясно на светофарите. Тук трябва на второ да влязем. Я да видим сега дали се разбрава завиването. Добре, тук може на втора, да? Отпусни вече съединителя. Нямаше пешеходци, да, отпусни съединителя. Дясната част търсим на платното. Добре, точно така. Значи преди завоя първо трябва да намалим, нали така? Да. Преди да завием. Следвай сега главния път. Прави завой така в ляво, да, главния път. Имаш знак за предимство, видя ли го? Тук също има един, някой го е завъртял, но пак се вижда, това е за нас. Ето, тук продължаваме по главния път, пак прави така леко ляв завой. Да. Те трябва да ме пропуснат, да, тези трябва да те пропускат. Ето така, тук това ти е лентата. Тук има 4 ленти, нищо, че няма маркировка. 4 ленти за движение има на платното. Надясно ще продължаваме на кръстовището. Надясно. Спускам ли? Десен мигач задължително. Почвай да подготвяш колата малко по-отрано за завоя. Не чакай последния момент. Така. Добре, почвай да отпускаш вече. Пешеходци няма, нали? Няма. Тук на такива пътища колко ни е ограничението? Съобразяваме скоростта с условията. Нали така е? Мисля, че така е добре. Гледаш, ако е тясно, да се движиш малко по-бавно, да можеш да реагираш. Да. Сега това е, тук е такъв участък, сигнализирай си сляп мигач, когато заобикаляш. Тук е такъв участък, че ти нямаш видимост, нито от ляво, нито от дясно. Пешеходец може да... Ето тук сега. намалям. Да, намали, не се навери много дясно, че може да удари някой. Още намали. Така, виж той как почна да се движи едва на едва. Ясно. И ние така ще направим. Венцислава, карай сега бавно, ще търсим място за паркиране в дясно. Напред или на заден? На заден ход ще паркираме. Ето тук до черния автомобил. Дай 10 мигач, да знаят останалите, че ще спираш. Ето тук ще паркираме до черния автомобил. Тези автомобили зад теб, ако не подадеш сигнал, няма как да знаят, че ти ще спираш. Добре. И ако спреш, може той да не успее да реагира. А като подадеш сигнала, той вече знае и или ще намали, или ще заобиколи, ако се наложи, нали, ще направи нещо. Добре. Сега, освободи от предавка. Предния път правихме паркиране, нали? Да. Добре. Помниш ли какво трябва да направим? Трябва да закрия колата с... аз си го наблюдах с задната врата края. Добре, нашата задница горе-долу на неговата среда трябва да закараме, нали така? Да. Айде да го направим. А това триъгълничето... Авариен. Пускам. Така. Давам на заден, да. Пускам леко. Така, мисля, че е супер. Още малко трябва. Още малко. Добре ли? Сега, не знам, нали го правихме предния път? Аз така си го набелязвам. Добре, дай да видим какво ще стане. Завивам. Леко мога да натисна спирачката. Да, задръжи сега, че колата ти върви от наклона.
И пускам леко. Гледай огледалата първо. Дали има хора? Дали има автомобили, дали има някой участник в движението. Няма. За сега. Така. Гледаш ли в огледалата? Да. Добре. Не седи ни долу малко по-рано. Дай. Край. Това е. Добре. Вкараш ли в парко мястото, спирай, защото отзад може да удариш бордюра. Добре. Добре, освободи от предавка. Готова ли си с паркирането? Готова ли съм? Да, готова ли си с паркирането? Тук нещо... Ако си готова, продължаваме надясно. Мисля, че съм готова. Добре. Трябва да изравнявам, сега Добре мисля, ти е колата. Добре, дистанцията от страничния автомобил е добре. Пускам ли мигач сега, че... Всеки път, когато извършваш някаква маневра, подаваш сигнал. Добре. Така ще тръгнем назад. Аз го удара. Добре. Сега трябва... Няма хора. Мисля, че мога да... Чакай, първо ще изкараме малко. Тогава огледаме. Да. Ето тук. Вече където имаш видимост. Да. Добре. Айде, пускай. И плавничко да падне. Първо предните гуми да паднат долу, после ще изчакаме и задните и тогава ще да отпускаме. Така. Оп, ето и другата гума. Слезе, вече сме готови. Много стискаш волана. Ами трябва да го държа здраво. Така се го стиснала много ще. Иначе пък не го държах преди и аз затова... Не се стиска. Добре. Така, тук виждаш ли знака? Преди да влезем в другото кръстовище, имаш знак. Намали малко, както правим на кръговете. Намаляш се, подготвяш се, оглеждаме се сега отляво, отдясно и след това вече излизаме в дясната част на платното, не в средата. Спри мигач. Това е продължението на твоята лента, търсим. Ние сега... Направо продължаваме, когато не ти казвам посока, така ще бъде и на изпита. Да. Знам. Тук сега съм с предимство. Жената видя ли? Ние сме на главния път. Ние сме на главния път, обаче пешеходците са преди нас. Аз като знам, че съм на главен път и не се съобразявам с нищо друго. Ще свикнеш. Най-ми е трудно да съобразявам и пешеходците. Ами, доста е голямо движението и трябва да се огледаш. Ето тук сега виждаш ли си ограничение? Да, 30. Заради какво имахме ограничение тук? Има пешеходно там. Имаше една табела, внимание, деца. Надясно продължаваме. Тук покрай училищата ще ги срещнеш такива знаци. Добре. Преди знака спираме. Да, сега... Преди знака. Тук може, виж сега, когато има стоп линия, може да спреш на нея. Ама това вече да не видях дали има стоп, да. Аз оттам се обърна. Поправи си предавките сега. Ами тогава как ще разберем кое е главният път и кое е второстепенният? Няма как. Няма как, нали? Затова са знаците. Сега тук пак трябва да спра да се огледам. Още малко напред да дам. Добре. Сега главният път е кое? Този. Този тук, целият, да, не само отляво. Чакаме тези да минат. Добре. И сега сме ние. Добре, дръжай тук. Така, може да минеш другата лента, защото има проблем сега в дясната, няма смисъл да излизаме от нея. И двете ленти са в нашата посока, така че ще хванем свободната лента. Тук
Трябва да внимавам, че пак тръгват пешеходци. Сега, когато ще минем едно кръстовище, в което светофара не работи. Когато не работи светофара, гледаме Главния път. Гледаме знаците. Добре. От тях разбираме кое е главният път и кое е второстепенният. Да. Така, добре. На това кръстовище завиваме надясно. Надясно. Ето така. Ами тези? Тези са паркирали. Как ще са? Така, върни се сега в дясната лента. Оправи си предавките и ми кажи кое е главният път тук. Сега ще ви... Ами аз съм с предимство. Ти си с предимство. Пропускаме хората, пропускаме пешеходците, сигнализирай. Давай, нали сме с предимство. Давай, Венцислава. Наляво сега, надясно. Надясно. Отпускай колата да върви. Ние сме с предимство тук. Като спреш, нали ти казах и преди малко, като спреш автомобилите от другите пътища... Те ще тръгнат. Преди знака. Да пуснем ли? Дръпни ръчната. Така. Аз трябва да ги изчакам сега обаче. Червеното символче на таблото, какво беше? Сега след тази кола, мисля, че мога, да, мога. Наляво продължавам. Видя се знаците тук, нали? Да. Пропускам ги. Трябва да намалим, да видим в кръговото какво се случва. Тук спирам ли като на стоп? Не, пусни по-напред. Няма стоп. Пусни малко по-напред. Няма пешеходци. Така, виж в кръговото. Сега това навлиза вече. Трябва да го изчакаш. Хайде, почва да потегляш по-малко. Кръговото е напълно свободно в момента. И сега от лява лента излизаме в лявата. Лявата? Да. Добре. И сега трябва да освободим лявата, нали така? Да, защото тази е за бързо. Добре. Погледни си погледалото. Имаш възможност да влезеш. Има дистанция. Имам. Спри мигача. Само че върни на предавка. Не спирай, върни предавка. Няма как да продължиш с трета, защото е паднала под 30. Да. Когато намалиш, трябва да върнеш предавка. Сега, ако случайно бях минала на пета, просто нямаше да даде газ. Нямаше да... Ако минеш на пета с 20 км в час. Да, и сега без да искам... Ще загасне колата. Сега пак погледни си тук ограничението, не се подлага и по другите коли, защото ние се движим с 40 при положение, че имаш ограничение 30. Да, внимавай, че затова могат да скъсат на изпита. Да. 10 км над ограничението и ти прекратяват изпита. Добре, почвай сега от тук да намаляш, виж и предните намалят, нямаме видимост много, намали си, оправи си предавките. Така, ако няма пешеходци, изнасяме малко по-напред колата, оглеждаме в кръга и влизаме. Тук сме с предимство, като сме навлезли. Пак, когато излизаш, поглеждай пак към пешеходната пътека, да няма някой да е тръгнал да пресича. Сега тук ти си на главния път. Имаш няколко предупредителни знака, само внимание пешеходци, нали, да те подготвят, спирай. Те се вижда отдалече, тук ти няма пешеход. Виж там на втората пешеходна обаче има една жена, виждаш ли? Да, но тя не е тръгнала. Почвай по-отдалече да подготвяш колата. А тя иска да тръгва. Да.
да може да спрем плавно и така тези зад нас също да ги подготвим, че ние ще спираме. Да, добре. Добре. Камерата. Той без това тук не е много интересно. Да спра някъде по... Не. Тръгна ли? Да, продължавай. От тук трябва да излезеш в дясната лента. Задължително. Защо? Това е продължението на нашата лента. Ние бяхме в средната. Си беше в дясна лента за направо, а не в средна лента. Айде сега прочи трета. Имаше от дясната страна, имаше лента, която продължава надясно, нали така? Да. Ние бяхме първата лента за направо. И трябва да излезем в нашето продължение. Да. Иначе ако смениш лентите вътре в кръстовището, може да удариш някой, който е до тебе. Тези, които бяха от лявата страна, също бяха за направо. Да. Тук това кръстовище е много внимавай, на изпитите минаваме през него, не на това, което преминахме преди малко. Тук може да се ускориш, няма проблем. Ние сме на главния път, имаш достатъчно видимост. Добре, спри сега в дясно на спирката. Дясно. В края на спирката ще спрем. Да не пречим на автобусите, ето тук в края на спирката. За слизане и качване имаме право да спрем, нали така? Добре, спираме тук. Без да гасиш мотора, подсигури автомобила. Пусни сигнателя, добре. Така ще приключим за днес, Венцислава. Добре. Имаме удоволствието да ви представим нашата нова опция – шофьорски курс на изплащане. Можете да поръчате такъв в нашия сайт. Тук може да избирате периода на кредита, както и размера на желаната месечна вноска. Начинът за поръчка е следният. В нашия сайт учаседакарам.com в меню Цени и услуги изберете шофьорски курс. Там ще видите кредитния калкулатор на банка ДСК. След като добавите продуктът в кошницата, попълнете своите лични данни, изберете начин на плащане чрез кредит от банка ДСК и натиснете бутона Поръчване. Ще получите одобрение до няколко минути изцяло онлайн.